Айде, Митко. Госпожо, много ви обичам и ми беше много приятно да бъда с вас. Пожелавам ви успехи. Така. И една усмивка. И това. Никога няма да ви забравя. Вие за мен сте най-добрата госпожа. Аз искам да кажа, че вие научихте да най-доброто. И ви много обичам. Яде чипс. Това не е това мартон. Госпожа, обичам. Аз съм госпожо, вие бяхте най-добрата госпожа и пожелавам много успех. Обичам. Госпожо, аз ви пожелавам късмет за годините напред и ми беше много приятно да съм с вас тези 4 години. И бете! Ние много ви обичаме. Вие научихте на много неща и никога няма да ви забравим. Пожелавам ви много успех с новите ученици. Госпожо, пожелавам ви успех, щастие и здраве. Оздравявайте бързо. Вие направихте тези 4 години много хубаво. Госпожо, пожелавам ви успех и много здраве. Обичам ви. Госпожо, добре си прекарах тези 4 години и ви благодаря за това. Пожелавам ви да сте живи и здрава и все така. Госпожо, благодаря ви за това внимание през тези 4 години. Късмет със следващия ви клас. Евето. Госпожо, благодаря за тези 4 години, които не научихте. И сега едно голямо обичам ви от всички да чуя много силно. Бързо, бързо, бързо всичките. Айде, готови сме. Няма думи, с които да успеем да ви благодарим за всичко това, което направихте за нас през тези 4 години. С вашата помощ и неспирна грижа ние изминахме един дълъг път. Плахи прекрачваме прага на класната стая в първи клас, но вашата безгранична обич и всеотдайност ни помогнаха да израснем. Вие ни научихте на взаимно доверие и уважение. От 20 палави деца, вие създадохте един колектив, който да се справя заедно в добри и лоши моменти. Благодарим ви за това, че като грамотни деца успяхте да изградите от нас личности, че благодарение на доброто ви сърце видяхте във всеки един от нас нещо хубаво и успяхте да го доизградите. Благодарим ви за това, че бяхте неизменно до нас, не само като учител, а като човек и приятел. С ваша помощ се научихме да се борим и да отстояваме позицията си, да не се спираме пред трудностите и да вярваме в себе си. И тук е моментът да ви поискаме прошка. Простете ни за всяка лоша постъпка и поведение, за хилядите пъти, в които допускахме грешки, а вие поемахте отговорността. Простете ни за това, че не бяхте най-добрия клас и най-добрите ученици, за лошата дисциплина и похабените от вас нерви. Знаем, че ние сме допуснали за някой дял Божия в прекрасната ви коса, за това, че не винаги разбирахме колко много ви наравняваме. Но вие, като наша втора майка, прощавахте и продължавахте да ни обичате. Ние също любихме първата учителка като първата любов. Тя остава в сърцето за винаги сега, когато ни пожелавате на добър час и се разделяме. Не защото го искаме, а защото се налага всеки да поеме по своя път. Ние за да продължим към нови знания, а вие да поемете новите си ученици. Разделяме се, но няма да си кажем зло, защото истинските приятели остават за цял живот. Всеки един от нас ще продължи напред, запазвайки много скъпи спомени и всеки дълго ще си помня онзи дъждовен пръв учебен ден и онзи залък, който гледахме. Дълго ще оттеква в съзнанието на всеки вашия глас и вашите съвети. Обещаваме ви да вървим напред и нагоре, уверени, амбициозни и жадни за знания. Обещаваме ви да не ви поставим и да ви накараме да се гордеете с нас и за напред. Да изкачваме върхове и да не търсим лесното в живот. Упорито да преследваме целите си до край. Обещаваме ви, че никога няма да ви забравим.